Айде, нов. Сини богове, Айде, бе. цялата земя. Нали си от Америка, бе? Нали си от Америка, бе? Нали си афроамериканец си? Не си от Левски. Ти си афроамериканец. Вчера те гледах на Грами. Ко става, човек? Преди малко влязох в някаква стайчка и започнах да опипвам наоколо с ръце, оттам се чуха женски писъци. Викам си, навсякъде имам екзалтирани фенки. Но после разбрах, че съм влязал в съблекалнята на балета. Адската мания, човек. Искам да кажа нещо на сценаристите. Може ли да кажа нещо? Да, най-голямо. Вижте вие, бе! Кой ви знае вас, бе? Който знае тебе, Иво Сиромахове, помак! Ко не беше Слави Трифонова да сложи! Аз идвам от Герена. Така, чакай, бе. Ма ти си такова, бе. Ти беше на Грамите, видях. След това си ходил на Герена. А ние сме сини фенове милиони, обиколили всички стадиони. Струва ми се, че и това големо. Аз се чувствам в някаква лудница. Значи, Стиви Уондър, футболен фен. много ми харесва вашето първенство, човек. Така ли? Да, тук всички футболисти са като мен. Какви? Адски се радват, ако случайно оцелят топката. И идва пролет, човек. И като наближава пролетта, се сещам за едни думи на баба ми. Баба ти? Да. Коя е баба ти? Тя се казваше Сляпа баба. И... Та рокля ми е от нея. От баба ти? Да. Сляпа баба. Тя ми казваше, Стиви, човек, две неща на този свят винаги се връщат. Щъркелите в гнездата си и Влади Гаджев в Левски. Ти си любовта, ти си гордостта в нашите сърца. Левски, София. Говорих тук тия дни с моите приятели от агитката. Абе, ти знаеш, че сакото ти е червено? Нали си Така, бе? разкар? Сакото ти е червено. Не виждам причина да не е червено. Наскоро си говорих с едни пичове от агитката и викам, не мога да гледам мачовете, човек. Те викат, що не си платил за телевизиите, дето ги излъчват ли? Викам, не бе, платил съм и пак не мога да ги гледам. Някои хора ми казват, Стиви, ти затова си фен на Левски, човек, защото не виждаш как играят. Сърце, душа, за Левски, София! Айде, стига, бе. Душа, за Левски, София! Айде, стига. Помням си, когато бях малък, на времето хората ми казваха, че съм чернокож, Ами да. а аз не им вярвах. Не им вярвах, докато не си бръкнах в гащите. И гаси змията, човек! Урудска работа! Сложете червена точка, бе. Кой не скача и не пее, той за Левски не миле. Кой не скача и не пее, той за Левски не миле. Иначе бях много щастливо дете, човек. Колко ще Нашите много ми огаждаха. Например, исках да стана космонавт. И нашите ме... Космонавт. Космонавт. И нашите ме пратиха в космоса. Да. Поне така си мислех тогава. Оказа се, че просто са ме завъртяли няколко пъти на въртящ се стол и после са ме качили на асансьора в блок. Когато над София мъкне и Ушев си легне пиян. Кой е Ушев, бе? Ушев, не знаеш кой е Ушев? Кой е Ушев? Ушев, прасе, жена ти се реве, Да. а ти стоиш и шнура ми държиш.
Това е. Моят приятел гербаджия и левскар сър Стенли Ройс ми каза, че сте вкарали подписите в парламента Да. точно в негов стил. Целите, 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 вътре, вътре, вътре. Сухи, сухи, сухи. О, Левски вековен, о, Левски вековен. Имам много приятели тук, човек. Къде? Вчера ми звъня Валери Божинов. Приятел ли ти? Нещо ми объркал номера и ми вика: малко коте, ти ли си? Викам: не, тук е големия смок. Добре си живея тук, човек. Понякога ми се случват и тъжни неща. Така ли? Да. Снощи отидох на Чалготека. Къде, бе? Ами не съм видял къде. И се натресах на концерт на Жана Дюселдорф. Айде, бе! Яко ли беше? Това беше единствения случай в живота ми, когато ми се приискал, освен сляп, да съм и глух. И тя не е Жана Дюселдорф. Сини богове. Жана Бергендорф, не Жана Дюселдорф. Ами аз малко не ги различавам. Да. Накрая искам да кажа, че не съм занемарил музикалната си кариера, човек. Ще правя дует с Криско. Ти ще правиш дует с Криско? Да, парчето ще се казва "Невидимо доволни".